double cup. Здравейте, приятели! Днешната тема ще бъде за кафето. Кафето, без което не можем. И всяка сутрин, още след събуждане, първото нещо, което правим, обикновено това е да спием чаша кафе. Кафето е изключително важно, особено когато сме изморени, спине се, а трябва да работим. Някои от нас пият своето кафе вече зве, други предпочитат еспресо. Но в днешната тема аз ще ви представя един нов начин, който със сигурност не сте пробвали. И сега ще видите кой е той. За целта аз ще използвам едно от най-добрите кафета в света. Това е кафето Дъбов. Взел съм си кафе на зърна, Vertigo. И сега ще видите как ще го приготвим по една рецепта, каквато я приготвят в Етиопия. За целта ни е необходимо хаванче, кафе на зърна, Дъбов. Слагаме една малка шебичка, колкото е необходимо за една чашка кафе. И сега започваме да го щупваме, докато стане на прах. По този начин кафето запазва изключително своя аромат и може да прилагате този вариант, когато сте като мен навън с природата. Видим водата, водата почти ври и готова за кафето ми. За първи път правя такова кафе, за първи път съм седнал след природата, благодарение на именно на Дъбов кафе. Едно от най-добрите кафета, което е супер ароматно, има най-различни варианти. Въпреки че аз имам и кафе на който готов, няма за часове, аз предпочетох още по-добрия вариант, именно този. Когато вече ври, ароматът на кафе е невероятен в момента, който се носи. Трябва обаче хубаво да го стриете, за да се получи една смес. Много добра за часовето. По този начин приготвят кафето в Етиопия. Предлагам на цена от около 30 цента, което се равнява до 50-60 стотинки. Кафето стимулира централната нервна система и за първи път аз започнах да го пия, когато влезнах в Национална спортна академия и за него ме подсети моят треньор, който ме пита, пиеш ли кафе? Аз го казах не. От днес каза, ще пиеш. И тогава аз започнах да пия кафе и се чувствам изключително по-жизнен с него. И правя много по-качествени тренировки. Сутрин, когато стана, пия първото си кафе и започвам да пиша статия в моя блог. Ето сместа, вече почти готова за моето кафе. Вариант, ще видите колко по-различно е кафето, аромата му. Да, малко ще трябва да се прикарате, за да стриете добре кафето, но така ще изгорите повече калории и не случайно кофеина присъства в почти всеки фет бърнър. Така че, освен че стимулира централната нервна система, кафето изключително много помага и при изгарянето на подкожните мазнини. Винаги пиете по едно кафе, поне преди своята тренировка, 15 минути при тренировка и ще видите колко по-добра тренировка ще правите. Така, моята смес за кафето вече е готова и аз ви сипвам в джезвето.
и съм готов да направя тия глътка и след това цялата чаша от моето супер яко кафе Дъбов. Пробайте този вариант, наистина се заслужава. Ето започна да ври. Вау, супер яко, за първи път в живота ми аз пия кафе навън сред природата по този начин. И това нямаше може би да се случи, ако не се бях запознал с Дъбов. Между другото, като кафето ми ври, ще ви кажа кой е Йордан Дъбов. Йордан Дъбов е собственикът на тази компания, Дъбов кафе, Дъбов специалити кафе, който е търсач на специални кафета. Баристът е треньор, международен съдия на специални кафета, основател на Дъбов специалити кафе и съосновател на Асоциацията на българските баристи. Ако някой ден желаете наистина да се научите да правите качествено кафе, съветът ми е да се обърнете към господин Дъбов. А сега, ето кафето ми е готово при ароматът е коренно различен. Между другото, Дъбов кафе е едно от кафетата, което се различава от всички останали кафета. Поради факта, че този сорт, който аз пия в момента, ме горчи. Супер яко кафе, погледнете. По този начин. Невероятно аромат. Сега остава си стегли едно късметче, което ми е предоставено. Дъбов, тъй като много късмечета, е сега да има още хора с мен, които да пием кафе, но не успях да намеря такива, така че не е проблем да се пия сам, а всъщност когато пием кафе, ние не сме сами. Ние сме заедно с кафето и може да си говорим с него. Я да видим сега какво ще ми се падне. Много късмечета, толкова много късмечета. Стегам едно. И това е... Начинът на мислене е ненаказуем. Вилбиан. Начинът на мислене е ненаказуем. За първи път срещам такова, ми се пада такова късметче. Ще го разтълкувам малко по-късно. Пробайте го този вариант с кафето, с чезвето навън. Стривате си кафе на зърна в едно хаванче. Запалвате си един огън. И ще видите колко по-различно от това да пиете кафе в кафето на вашата кооперация или в кафето на центъра. Правете, не че и това не е добър вариант, но веднъж седмично може да излезете сред природата, да се вземете с вас любимото кафе на зърна, да си запалите огън, да чукате кафето. Благодаря на целия екип на Дъбов кафе и следващият път, когато се чудите къде да отидете да изпиете чаша горещо и ароматно хубаво кафе, заповядайте тук при мен.